below. Now we will demonstrate part of the exercises we are doing. Research shows that nowadays in every class there are some children who encounter serious difficulties to learn letters, which automatically makes it impossible for them to learn to read and write. To help children like him to learn letters could be used different materials: modeling clay, dough, foam, sponges, sand, even a tray with flour if you don't have anything else at home. We always start the exercise with modeling uppercase letters, print style, as they have more clear and simpler shape, which makes them easier for children to model. Here, we will not show this part of. Задачата ни е следната. Ще образуваме несъществуващи думи. По какъв начин? Ето, взимам от тази купчинка, от другата купчинка. Може и да прочетеш коя дума се образува. Думасо. Чудесно. Добре. А сега е твой ред ти да измислиш, да създадеш такива думички. Избери си една буква от тази купчинка. Добре. Ето тук пак. Още си. И от тук си избери. Служи, например, тази, да видим какво ще се получи. Хайде, прочети сега думичката. Сохемън. After the uppercase letters are modeled and mastered, the child feels more confident about the names of the letters. He can name each letter shown randomly and can point to each letter whose sound he hears. After the uppercase letters are modeled and mastered, the child feels more confident about the names of the letters. He can name each letter shown randomly and can point to each letter whose sound he hears. Думичката ще я кажа по букви. Искам да ми кажеш коя е думата. В-А-З-А. Ваза. Добре. Още една думичка ти казвам. Р-И-Б-А. Коя е думата? Риба. Добре. Сега пък обратното ще го направим. Аз ще ти кажа думата, цялата дума, а ти ще ми я кажеш по букви. Става ли така? Изчакай, не съм казала още думичката, нали? Да. Думата е вода. В-Д-А. Добре. Другата думичка, която съм намислила е куче. К-У-Ч-Е. Браво, Ади. Другата думичка, пък друга думичка. Да. Топка. Т-А-К-А. Може ли да повториш? Думата е топка. Т-О-П-К-А. Добре. It is time to start working with lowercase cursive letters. What is important to remind is that the child has printed models of the letters all the time in front of him. After the uppercase letters are modeled and mastered, the child feels more confident about the names of the letters. He can name each letter shown. Пред теб са подредени думи, които са подредени в две групички. Една
едната групичка, ето тази са съществителни думи, а тази групичка са глаголи. Искам да свържиш съществителната дума с подходящия глагол. Отделяме. Пеперуда да лети. Добре. Вълк. Лъв. Лъв. Настъпва. Представи си лъва, представи си плячката. И той какво прави? Дебне. Лъв дебне. Добре. И сега останаха ти ето тези думички. Пролет настъпва. Точно така. Пред теб са подредени картончета с написани думи, които са прилагателни думи. А прилагателните, знаеш какво означават. Това са думи, които показват признаците на предметите. Прилягат към съществителната дума. И сега, към ето тази комбинация, слънце грее, трябва да намериш прилагателна дума, която да подхожда на тази комбинация слънце грее. Това словосъчетание колеломия, така ли? Кое е подходящо? Ново. Мия. Добре. Слагам тук картончето. Хайде, избери си. Избери си нещо друго. Лъв. Да видим какъв лъв. Какъв лъв дебне. Страшен. Чудесно. Страшен лъв дебне. Ето тук поставям. Избери си сега от тук кое ще направиш. Пеперуда лети. Да видим каква пеперуда лети. Жълта пеперуда лети. Да, подхожда жълта пеперуда лети. Добре. Избери се сега. Останаха ти 3 словосъчетания да видим. Момче играе. Какво момче играе? Останаха ти 2. Кое ще избереш? Пролет. Добре. Хайде сега да видим подходяща дума. Каква пролет? Топла пролет настъпва. Добре, топла пролет настъпва. Красива пролет настъпва. Пъстра пролет настъпва. И това са подходящите думички. Така, на всяко картонче има написано по едно изречение. За да образува обаче текст, трябва изреченията да бъдат подредени. Отишла на гости на Щъркела, той си пълня мляко в едно гърне с тясно гърло. Надробил хляб, поканил гостинката и си спъхнал дългия клюн в гърнето. Хайде сега да прочетеш отново така, както са подредени изреченията, да видим има ли смисъл. На другия ден лисицата отишла на гости на Щъркела. Сложил го на масата, той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло. Как мислиш? Добре ли е така? Не, това... Добре. Добре, прочети сега да видим смисъла. На другия ден лисицата отишла на гости на Щъркела. Той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло.
Сложил го на масата, надробил хляб, поканил гостенката и си пъхнал дългия клюн в гарнето. Лисицата се въртяла около гарнето, облизвала се, но не могла нищичко да хапне. От тогава лисицата и щъркелата развалили приятелството. Thank you for your attention.